Бау! Здравейте, пичове, стартираме една сесия, сега почвам да пукам комарче, да си игра тук е така шляп. Да не ви губа времето, ако искате да гледате на живо всяка вечер в Кик 19:30 горе-долу, барбата 95 ми канала и го е тук. Лоп! Не знам как да го сложа така да се появи, затова ви го слагам директно. Пожелайте ми късмет и почваме да натискаме копчето, па да видим къде, какво, що. Като става петък вечер, знаеш какво става? Бау! Почвам с 1 кило. Казвам го за те, които не дикелват малко с очите и слушат докато мият чините. Така, почвам с 1 кило на 30 кинта вратката, брат, на камбаните на тази красива игра. Казва се Black Clover, много я харесвам, защото Clover е Black. А кое друго е Black? На анима кое? Прилича ми, всичко ми напомня на анима. И всичко, което има Black, 2 минута по 200 лева, бе, брате. Защо не съм на другото ниво, бе, брат ми? Добре. Всичко, което има черно и напомня на анима и затова често игра и се сещам за нея. Трето мини. Fucking hell. Шесто така. Окей, прибират се. Добре, така ми харесва. Аз тази игра си я харесвам. Камбаните последно време ги натискам, ако знаете. Който гледа лайфовете в Кик, там горе пише Кик, барбата 95. Четвърто мини. Всека вечер лайф по 7:30 в Кик, барбата 95. Тази събота ще има легендарен лайф. Дълъг лайф с много гости, различни гости. Много подаръци съм ви приготвил. Ще има както за вас, така и за гостите. И такива работи. Няма да издавам повече. Който иска да разбере, Кика барбата 95. За да не изпуска лайфа, трябва да свали приложението, защото излезе известие. Или да влезе в Дискорда. Защото в Дискорда винаги пускам известие. 1 и 3 запис. Добре. Така. 1 и 3. Добре. Дигнаме до 2. Мен това ме интересува. Ще ме дигне до 2. Да съм спокоен да смена, защото искам да пробвам една друга игра. И се чудих с коя от двете да почна. Но правилно съм си започнал аз явно с тази. Като става петък вечер, знаеш какво става? Бау! 3 на 30. Добре. 3000 лева камбана. Мамко, добре. Сменям, отивам на другата игра. Добре! Това ми е секънд играта, която ви казах, че искам да разцъкам. Чудих се коя от двете да пробвам. Дали Black Clover или тази, но Black Clover се разписа, демек сега е ред на Олимпос Гори, God King Smink или там както се чете. Знаете, че мен на български ми е трудно да чета, камо ли е на английски, брат. Брат, улто тук е, че има две опции на бонус. Едната е трите дедовци, а другата е монетките. А хубавото е, че като фанеш дедовците, имаш възможност да фанеш и монетките. Или там диамантите, или какво се казва това. Не съм много сигурен и затова си го наричам по-своему. Да видим тук дали ще видим детко, скатер. Дедами. Тук има някаква роднинска връзка в тази игра, се чудих. И не мога да разбера. Този баща на този ли е? На тази ли е баща? Мъж на тази ли е? А тия двамата много си приличат. Много си приличат. Според мен са братя, да знам. Или той е баща на тази, а онзи е баща на онзи. Некой знае ли каква е историята на играта? Кажете, разкажете ми. То как се казва? Имена имат ли си тия хора? Интересно. Можеш. Само казвам, че можеш. Не беше задължително да го даваш. Я да пробваме по другата опция. Така с мишката, лекичко. Лекичко тактично е така 4 спирачки. Оп, даже и бонус. Хе-хе. Точно това исках да направя. Айде, чичами. Който знае роднинската връзка на играта, да ми напише долу. Един пичага в Дискорда да ми прати тия дни. Това не е лош. Ващал съм петици. 4 в бонус. В бонус петици от него не. Чичо му фанал 100 вратки на тази игра, бе, брат. И хубавото е сега след този бонус, че мога да ми завърти монетките. Да се надяваме. Айде, бе, деди. Тройчица поне. Ай, Мигел. Нема и тройка, бе, брат ми. Нема и двойка, бе. 180 лева, баро пори. Как викаха юкеци? Фухинео! Айде, монетките. Да ги вида. Бонус шанс. 5. Още една. Добре. Ето ги. Затова ви приказвах. Затова ми хареса тази игра. Има 2 шанса, брат. Бонус шанс. Хубава работа. Не чувам, ама давай. Окей, 60-ка в моята сметка. Всичко мога да римувам аз. Всичко мога да римувам, а нещо не мога да умувам. Добре, 7 пари. Това диаманти ли са, бе? Какво е това, бе? Некой ще ми каже ли? Аз му викам монетки. Он човек как се научи, така си действа. Има ли смисъл сега да я боцкам още да гона?
Сигурно има. Що да няма? Тя не плати нищо в бонуса, така че 0 на 0 сме в момента, его 15-30 ля вече съм назад. Хе-хе! Аз знам, че има смисъл! Ягле, аз знам, че има смисъл! Добре, тук гониме 360, 375. 390, 420. Още 570 ля. 450, alright. Да, ще една де. Добре. 510. Уважих още 5 ля. 510, 575. Нали така? 590. Всеки път ги смятам и накрая не излиза сметката. 590, мисля, че е добре. Не знам... Ой, махнах играта. Не знам сега... Какво да правя? 590 казахте, не 570. Добре, още 2 на 15 и ще смена, защото не мисля 500 ля си 500 ля. Или па я... Да, ще смена по-добре. Като става петък вечер, знаеш какво става? Бау! Жокера на 20 кинта го натегам. Петицата Жокер хита мога да ни реши съдбата. Дали ще тръгнем нагоре, дали ще тръгнем надолу, дали ще тръгнем към изхода или към по-доброто нещо си. Предстои да разберем. Чай, че тя верно петине. Да, още двамца. Още двамца от моите. Добре. Окей. Имаше едни мемета с един такъв дядо. С една бела косица, едни бели зъбки и стои така. Сещате ли се? Всеко второ меме беше във Facebook с него така. Една така нелепа усмивка изглеждаше и всички се базикахме с него. Не му знам истинското име. Как да ви кажа кой е? Един дядо. Кик Бутовски. Добре бе, на 25, айде 20 вратки на 25. Защо трябва да се караме? Мале гранда е 3 милиона, пичове. 3 милиона грант. Представате ли си да ги дурна? Какво ще направите, ако ви паднат те са 3 милиона? Вие ще изперкате, бе, бате. Той не, че аз няма да изперкам. 3 милиона, батко, грант. Тия 10 хиляди ги оставам чекълък за кропиерите там. За сапорт. Само 3 милиона ми дай. Само 3 милиона ми дай. И за миг замълчи. Ти не можеш дори нищо да промениш. На 25 не иска. Не иска. Я гледай какво става. 1, 2, 3, 4 линии гроздета, батко. 4 по 100 са точно 400. Точно толкова исках. Да ме дигне до 3 кила тази игра и ще помисля какво да правя. Айде, още двамца. Още двамца да се дигнеме със сигурност. Много трудно дава, бе, бате. Много трудно дава по 2-3 жокерчета. Защото трябва да плати. У нас и знае. Той е чефащи от двете страни. И улево и от десно. Така че шансовете са на моя страна. Кик Бутовски. Е така по 500 кинта да ми дава игра. Ще ги сменям, ще ги върта, няма проблеми. Двойки има ли тук? Двойки седмици, примерно, не видех. Не обърнах внимание, ама май няма. Да дава 2 линии седмици. Добре. Айде един от средата сложи, приятелю. Можеш. Че можеш, ама не искаш. Не ще. Имаш така реклама. Не ще се казваше. Само аз ли си кръщавам нещата така как ми дойде. Сега ще го спра. Ето, трябвало да го спра. А третия? Ай, Мигел. Добре, 500 ля. 750. Аз станах на 3, бе. Точно 3. Добре, приятели, направих една пуш пауза бърза и продължавам с камбанките. Не знам защо, но този път ще са не випаджишките, а нормалните. Пак петичко игра, пак за камбани, пак да я натиснем. И то си става време за лайфа, така че да се надяваме бързо да се случват нещата. Така валетата по 4 да ги беше дало да видите. Като става петък вечер, знаеш какво става.
Това ще е последната игра, която въртиме. Или до 2, или до 4, евентуално да видим как ще се разиграе, защото може да е до 2. И така, лекичко, защото че пускам лайфче в кика. Барбата 9-5 казах, на екрана го изкарвам. Сега! Некъде там, целият екран напълних. Такъв съм си аз. Пълначката, брат. Да, въртнали на 25-та. Я на 25 да те вия, какво можеш, бе? Какво можеш и какво искаш? 12 вратки ти удрям, айде. Ето ги, 150, 200, дойшел е 200, казвам, това е на език. На език говоря. И знаете откъде знам езици? От такситата, разбира се. Дойшел, 3 4 5 кой камбани? 6 6 и 75. Айде 7 дай, бе. Добре, 7 и 25. Така ми харесваш. Може екран също. Да приключим си на екран. Не може. Добре, 7 и 25. И имаме заиграващи. Ама ги сметнах този път. Не съм толкова прост сега, Забелязали сте как винаги след бонус на камбани се чува един звук, все едно няма значение колко пари си спечелил. Все едно ти е дал екран такъв, фърля монетки, камбани, камфиетки. Оп, ай, Мигел с рилбуста! А петица жени фанах сигурно 2 пъти на лайф, между другото. Сигурно 2 пъти фанах петица жени на лайфче. Да ме говорите после. Ама само титулярите знаят. Ле. Мръсницо моя. Добре. И тук има някаква роднинска връзка. Сворд и нещо си, как се казваше? Сворд and Кинкли. То възрастни са на кой е баща? Защо слагат такива картинки, ако не те кара да се замислиш за историята? Има някаква история. Това е принца, това е принцеста, това е таткото. Нали? Пръстена е за годеж. Меча е за възмездие. Короната е за коронясване и такива работи. Ай. Не ще падаме в кара. Защото сега ако ме вкара, трябва вече големите камбани. А не се дават. Ле. Ах. А тук 3 такива ли жокера му? 4. Видях го отзад. Точно това исках да питам, беше ми интересно. Като става петък вечер, знаеш какво става? Бау! Ах. Айде, все пак още можеш. Добре, Сладори, приключвам тази сесия. Чакам ви на лайв в Кик. Спирам я, защото времето напредва. Вие си ме чакате, аз съм ви казал колко пускам. Време е и се виждаме там на лайвчето. Ударете палец камбана, абонирайте се за канала и се виждаме.